Здрасти, Тошко, снимам ти тук района. Това е точката, ето я как изглежда. На около 10 на метра, може би, от оградата. Ето там е оградата, тук е точката. Идеята е да се направи изкопа точно между оградата и точката. И да бъде примерно метър и половина на 3 на 3 на метър. на 3 на 3 на метър и половина, да. Ето сега ще ти снимам да видиш входа. Не знам дали личи входа, но ще идем до там да го видиш. Има едно дръвче. Не знам как ще направиш там. Ти го помниш сигурно, това дръвче беше зелено, когато идва на оглед. Там трябва да направиш заход и трябва да, като направиш заход десен, ето тук е точката. Ето тук трябва да дойде машината. И фактически изкопа ще бъде ето тук към оградата. На 2 метра от самата точка. Да, на 2 метра от точката.